Здравейте хора, днес ще опитаме този шоколад на Лакми. Те са ми любимите шоколади от всички, освен на Лавбер е толкова як шоколадите на Лавбер са бруталки. И този на Лакми. Ще опитаме този вкус. Хайде съм опитвала всички, но не тези, този и с ягодата. Да, но това започваме. Ето, караме го някакси. Ще опитаме. Да, просто така. Насам. Караме на цяло. Така. Така ще направим и ето, и сега ще го обърна. Първо с една салфетка и сега ще го щупим и ще видим как ще е вътре. Някакси. Окей, лесно беше. Омага, беше ще вътре. Сега ще го обърна камерата и ще видим как е вкусата. Питваме го. Ето, беше решение. Вкусна Република, бял крем и Орео. Много яко. Предлагам и вие да го опитате. И всякакви други шоколади на Лакми. И се абонирайте за още такива видеа. Чао!